Ако мислиш, че калцият е важен само за костите и зъбите, я помислете пак. Недостигът му може да повлияе на съня, сърцето и дори настроението ти. Калцият е един от най-важните минерали в човешкото тяло. Да, всички сме чували, че той е нужен за здрави кости и зъби. Но знаете ли, че той също така участва в регулирането на мускулните съкращения и сърдечния ритъм? Ако често имате крампи, чупливи ногти или усещате умора, това може да е знак за недостиг на калци. Източниците му не само млякото, има го в бадеми, броколи, сусан, тофу и лесни зеленчуци. Но най-важното е това, калцият се усвоява най-добре, когато го приемаме с витамин D. Аз лично комбинирам добавките с правилното хранене. Така си гарантирам по-добро усвояване и дългосрочна защита за костите и ставите ми. А вие получавате ли достатъчно калци всеки ден? Споделете в коментара или ми питайте, ако имате нужда от съвет.